Сина, айде събуждай се, ставай за училище, айде. Мамо, още 5 минутки. Ма колко още, бе? То има 10 минути за училище. Айде ставай, айде. Че всички ще те биват, ще ти се подигат в училище, че си станал толкова късно, че се закъснява госпожата си, ще ти се кара. Айде, моля те. Още малко, бе. Ма, сина, няма да те чакам, бе. Айде, ставай вече, бе. Мамо, ама ти знаеш ли, че бяха казали, ти, нали, ще ходиш на концерт, и аз бях сънувал как се излагаш на този концерт, и затова и бяха казали, и то в съня беше казал спи цял ден, и така няма майка тя се провали на концерта. О, сине, извиняй, аз не знаех, че така, Боже, аз този концерт го репетирам от 2 години, не мога така да се изложа добре. Ай, спинкай си вече. Ха-ха, как се бърза, Абе, как така говориш, бе? Сега ще видиш, ело ми, бе.